В този видеоклип ще ви представя термостата Computherm Q20RF Wi-Fi. Нека погледнем какво има в опаковката. Имаме инструкция, термостат, стойка за термостата с място за зареждане и приемно устройство. Препоръчвам ви, преди да започнете да използвате термостата, да се запознаете с инструкцията. Преди първото включване на термостата е необходимо да отворите капака на термостата и да премахнете предпазните ленти от акумулаторните батерии. Тук е мястото да спомена, че термостата работи само с снабдените към него акумулаторни батерии и не е необходимо да се заменят. Те са за многократна употреба, като можете да ги заредите през стойката с кабел Type-C, тип C и средно издържат между 3 до 6 месеца в зависимост от работата. Отваряме капака. И премахваме предпазните ленти от акумулаторните батерии. По този начин вече активираме термостата. Затваряме капака. И вече светва дисплея. Готов е за настройка. Сега ще направим една симулация, като вържем приемното устройство към електрическата мрежа. След като сме се уверили, че правилно сме подвързали приемното устройство към електрическата мрежа и отоплителния уред, можем да го захраним, както и да поставим термостата върху стойката си. Взимаме смартфона или таблета, към който ще подвържем термостата. Влизаме в Play Store и трябва да изтеглим приложението Computherm Smart. Аз вече съм го изтеглил. След като го инсталирате, е необходимо да си регистрирате нов акаунт и да го потвърдите с кода за верификация, който ще получите на имейл адреса си. Ако всичко сте следвали правилно, така ще изглежда началния ви екран. Обръщам внимание, на телефона трябва да сте се вързали към Wi-Fi мрежата, към която искате да сдвоите термостата, да ви е изключен мобилния интернет, да е включен Bluetooth, както и локацията. Ако всичко това е готово, можем да започнем с сдвояването или с подвързването към Wi-Fi на термостата. Как става това? Задържаме катинара за около 10 на секунди, докато термостата не влезе в режим Wi-Fi. Стигаме до конфигурация Wi-Fi чрез Bluetooth. Потвърждаваме, като натискаме двете стрелки и започва да мигат двете надписа и иконата. Избираме добави устройство или Add Device и изчакваме да се намерят взаимно. Както виждаме, почти веднага намерихме нашия термостат Q20RF Wi-Fi. Кликваме върху него. И сега трябва да го кажем към коя Wi-Fi мрежа искаме да го подвържем. Обръщам внимание, тази Wi-Fi мрежа трябва да бъде 2,4 ГHz. Всеки един рутер излъчва 2,4 ГHz сигнал. Избираме мрежата, след което изписваме паролата на дадената мрежа. След като сме изписали правилно, натискаме следващ и изчакваме да бъде добавен термостат. Получаваме съобщение, че успешно сме добавили термостата и завършваме процедурата.
Както виждате, вече можем да управляваме устройството през нашия телефон. Тук директно можем да тестваме, като променим температурата. Виждаме, че веднага зададената температура се променя и термостатът включва отоплителния уред. Също така го изключва. Това тук е ръчният ни режим. Също така можем да си направим програми за всеки един ден от седмицата, както на нас ни е удобно. Освен това, като информация получаваме метеорологичните условия, заряда на батериите, на акумулаторните батерии на термостата, влажността, която е измерена в помещението, както и датата. Обръщам внимание, термостата, след като се изтощи батерията му, се зарежда с обикновено стандартно зарядно Type-C или тип C, като за повечето смартфони и нови устройства. Кабел и адаптер поради екологични съображения не е включен вътре в комплекта, но в повечето домакинства вече има такива зарядни. Не е проблем да използвате което и да е друго зарядно за телефон, за да заредите веднъж на няколко месеца термостата си. Благодаря за вниманието.